вторите балкански музикални награди. Камен Воденичаров, Йоана Драгнева и Даниела Янков. Добър вечер, София! Добър вечер, не ви чувам мощно! Уау! За всички наши приятели по всички балкански страни! И акшамар Анкара! Бунасиера Букурешти! Мирам Бръма Тирана! Калиспера Атина! Dobro večer Beograde! Jedno specijalno dobro večer svim gledalcima prve srpske televizije. Znam da vam je malo čudno što pričam na bugarskom, ono što ću pričati, ali u studiju će biti Ivan Dešanović и Даниела Барачева. Немojte много да се шалите на мой раčun. Даниела, София сме сега. Нека аплодираме прекрасните момичета тази вечер, водещите на балканските музикални награди. Ние тук от София искаме да поздравим всички, които в момента гледат балканските музикални награди, независимо дали го правят тук на площада, в София или в ефира на Balkanica Music Television, в ефира на БНТ1, А1, първа сръбска телевизия, TVR3, TV, Net TV, Крал TV, Елмак TV, Ябука TV.